с Георги Гитанов на вратата, а от дясно наляво единствена точка дошла при гостуването на Пирин. 1-1 матч, който беше и последен за Христо Янев. Пространство сега за Нунеш. Удар на Нунеш право в ръцете на Георги Георгиев. Отчита решение, което няма нужда и да обсъждаме допълнително. Сега топка за Руи Педро. Каква грешка в защитата на Ботев и невероятен пропуск на Руи Педро. Центриране на Вяна. Ох, какво положение тук! Какъв пропуск на Станислав Манолев. Притихнаха трибуните в Коматево. Сега Бумал. И той доста активен от влизането си в игра. И отново проблеми там. Този път червения картон е за Стенио, който през цялата среща продължава да е агресивен. Не успя да се овладее от началото на срещата до сега. И отново Бумал. И пространство за Станислав Манолев. Центриране на Манолев и чудесна намеса на Георги Георгиев. Ето, че още едно сериозно положение в наказателното поле на Ботев Пловдив. Този път обаче великолепна намеса на вратаря Георги Георгиев.